Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, в което благодарение на Acer ще мога да направя анбоксинг и да ви представя новият Acer Predator Helios 300. А вие не забравяйте, че ако искате още подобни видеа, щупете дешко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден, както и линк към това лаптопче ще може да откриете долу в описанието. А сега да се заемаме с анбоксинга. Така, опала. Ето в тази кутия, на която виждаме и логото на Predator, е и самия лаптоп. Така. Освен на кутията, логото може да го видим и ето тук на картоненото ми аз, което седи вече от няколко години. И дори вече забравих на колко съм бил, когато се е случило това. Така, да видим какво са включили в тази кутия. Тук е захранващият кабел и разбира се, отново имаме двата вида щепсели. Ето този, който ние няма да ползваме. И още нещо, което не видях. Имаме апгрейд кит за хард диска, което е много яко, че е включено. И нормалният щепсел, който веднага ще трябва да използвам, за да заредя лаптопа. С тези уплътнения направо мога да си построя кула. Опала! Винаги е било голямо удоволствие за мен да отварям техника. Ето го и лаптопа. Уха! Нещо, което веднага ми прави впечатление е, че всичко е очертано с синя линия. И не знам дали ще се види на камерата, да, вижда се, че дори самото лого без лаптопа да бъде включен, седи очертано в синьо. Без повече приказки, време е и да поговорим за неговите характеристики. Преди да преминем към гейм тестовете, трябва да си поговорим и за неговите компоненти. Лаптопът разполага с процесор Intel Core i7-10750H, който е 6 ядрен и е с бейс клок от 2,6 GHz, но може да бъде клокнат и до 5. Следва видеокартата, която е Nvidia RTX 2060, разполагаща с 6 GB виртуална RAM и заедно с това искам да коментирам и дисплея, който е 17,3 инчов Full HD LCD с IPS матрица и честота на опресняване 144 Hz. RAM памета на този лаптоп е 16 GB DDR4, работеща на честота от 2933 MHz. Искам да добавя още няколко неща, които са бонус към този лаптоп и това, че той разполага с четвърто поколение AeroBlade 3D вентилатори, които доста помагат за охлаждането му. След което и неговата Killer мрежова карта заедно с Wi-Fi 6 AX1650i, за която също ще спомена още нещо важно по време на гейм тестовете. И последният бонус за този лаптоп е, че той разполага с два слота за PCI NVMe SSD-та. Разбира се, първата игра, която ще тествам е GTA 5. Няма как просто. Та, в момента графиките са абсолютно на макс. Няма нещо, което да не... А, що ме блъсна, бе? И играта върви средно с 60 FPS. Освен това, може да чуете, че лаптопа дори не е толкова шумен, което е супер голям бонус. Карам си, въртя си камерата, всичко върви адски гладко и чак не мога да повярвам. Това нещо се справя по-добре от компютъра ми. На по-натоварените улици падат до 50 FPS, но ето насам, където е по-чисто, се вдига до 60, дори понякога до 70, което запълнят максимум, мисля, че е супер за лаптоп. Сега е време да ги свалим до нормални графики и да видим как там ще се справи. Така, ето че ни пуска и на нормални графики. В момента сме с 125 кадъра в секунда. Колата в движение спадаме до 90 и 100, 110. Сега се дигна до 120. Да речем средно някъде 100 FPS. Като аз предполагам повечето, които играят, ще играят на нормална графика.
Аз лично не съм от хората, които обичат играта им да бъде на макс, нито на минимум. Ужас, съсипах колата. И финален тест, да свалим графиките до минимум. Разбира се, тук играта ще бъде по-зле от Tetris, но все пак трябва да видим как лаптопа ще се справи. А докато зарежда, искам да ви кажа, че следващата игра, която ще тествам, е Ark. И накрая имаме игра изненада, която до този момент не сме тествали с нито един лаптоп. Впечатление ми прави, че FPS-ът е с мъничко нагоре, пада до 100, основно се държи около 120, но играта изглежда направо картонена. И не очаквах наистина разликата да бъде толкова малка. Ето така, на едно място държим 140, вдигаме и до 150. Но да, то много зависи какво правим, къде се намираме. Та, аз лично бих си играл на нормални настройки, ако съм с този лаптоп. Ей, този иска да ме бие! Помощ! Помощ! Вижте го целя с мускули. Тръгнал да ме бие. Абей! А така... Лягай! Добре! Време да преминем към тест номер 2 и да се прехвърлим към Ark. Уха! Добре дошли! В Ark. Мале, аз не си пипнах героя и все едно съм излязал от някоя мина. Така, в момента графиките са абсолютно на ултра и играта ми върви с 50-53 FPS без никакъв проблем. Но тъй като в момента играя синглплеер, а знаете, че синглплеер играта е по-тежка, ако вляза в някой сървър, може би ще върви една идея по-добре. Макар и с FPS, който не е 60, не усещам никакви проблеми. Ето там в далечината виждам Раптор и трябва да се пазя да не ме изяде. Оле-ле, какво си ти, бе? Нямам идея. А, вдигнах ниво само от разходки. Аз ще умра от жажда. Така, нека пробваме сега как ще върви играта на средни настройки. Тук поне не се изисква рестарт. И кадрите рязко се качиха до 120. Майчице мила, даже 138, еха, 140, има огромна разлика, а не като в GTA, ей с толкова да мръдне само. Така да си играете, направо си е прекрасна, плюс че върви с супер добър FPS. Ей, Боболечко, не бягай от мен, не бягай от мен, ще те хвана. С Богом живот, два раптора ме разкъсаха. И така, след като ме убиха и се наложи да си направя нов герой, е време да тестваме и играта на минимални графики. То реално няма какво да се покаже. Уау! 160 до, ако спре едно място, 220 FPS някъде. Майчице мила! Но без проблем върви около 160-180. Оле-ле, а тук ставаме свидетели на някаква брутална битка. Тези два динозавра разкъсаха това малко рапторче. Та определено никой не би играл на минимални графики, защото има огромна разлика. Нека погледнем това поле сега на минимална и отново да си припомним как беше на максималната преди да изключим тази игра. Опа-ля! Разликата е огромна, но и FPS-а е наистина различен. Спаднахме до 56. Но това няма значение, защото лаптопа виждаме, че се справя изключително дори и на ултра. И ще си тръгна отново мъртъв от тук! Оле-ле, майко, не, оставете ме! Мога ли да им се измъкна? Добре, жив съм, поне ще напусна играта жив. И добре дошли в тест номер 3, където ще пробваме League of Legends. Знам, че много от вас цъкат тази игра и точно поради тази причина искам да я тествам. Само, че не съм на максимални настройки, така че ето сега ги вдигам. Махам лимита на кадрите. И цъкаме окей. Така, на максимална графика, в момента играта върви на 300 FPS. Майчице. Та нещо, което ви казах по-рано за Wi-Fi-а, в момента се намирам в най-далечната стая от рутера ми и тук дори не ловя Wi-Fi с телефона. Та пинга в момента ми е 42. Така че в това отношение лаптопа направо е бомба. Та с последни думи, на ултра графика, с милиони около мен, без нищо друго,
играта ми върви с 220 FPS средно. Ако ги свалим на средни настройки, от 210 кадрите се вдигат до 220, което отново не е голяма разлика, като при GTA-а, интересно. И след това като ги свалим на минимум, кадрите отиват до 280. Та, с една дума, на която и графика да играете, играта винаги ще върви с над 200 FPS. Та, това беше от тестовете, време е да преминем към последната част от това видео. Така, видяхте характеристиките на лаптопа, видяхте как се справя с игрите и третото финално нещо е да си изкажа личното мнение за него. Както предният път, отново ще започна с дисплея, защото той е 144 Hz, както разбрахте. И разбира се, му давам оценка 10 от 10. Не мисля, че има какво друго да се желае от този дисплей. След което слизаме към клавиатурата, което разбира се, аз никога не харесвам в един лаптоп. Малко е грозно, ако лаптоп е с механична, но тук това, което ми направи впечатление е, че по-силна подсветка има само под бутоните W, A, S, D и тези на стрелкичките. А под останалите бутони подсветката е малко по-слаба. Което разбира се не е кой знае колко голям проблем, но мисля си, че би било по-яко, ако цялата клавиатура светеше равномерно. Нали, това си е лично мое мнение. Друго нещо, което може да се отбележи е, че лаптопа разполага с numpad, което също е важно, защото моят, който аз си ползвам, няма и това е изключително много ме дразни. Затова тук мога да му дам оценка 7 от 10. Трето нещо, много важно за един лаптоп. Това колко се чуват вентилаторите му. На тестовете нарочно този път оставих да чувате и оригиналният звук. И затова мисля, че сами сте забелязали колко тих е. Буквално ако си сложа слушалки и слушам аудиото от играта, лаптопа почти не се чува. Е, ако снимам клип и използвам микрофона директно от лаптопа, със сигурност ще се чува, но за тази работа си има и отделни микрофони. Все пак няма как да бъде и безшумен, защото трябва да се охлажда и затова няма как да му дам оценка 10 от 10. Затова тук отново оценката ми е 7 от 10. И нещо, което все още не съм тествал и сега ще го направя, е неговата камера. Това ли е камерата му? А, ето че вече се виждам. За момента знаем, че камерата работи с резолюция от 720p, което е изключително добре. Аз не виждам никакъв дилей, така че тук очаквам 60 кадъра в секунда. Я да видим къде ги пише. Добре, този сайт нещо се ебава с мен. Показвам ви 5 кадъра в секунда, което е напълно невъзможно, защото аз не виждам абсолютно никакъв дилей. И мога да потвърдя, че върви много по-добре от камерата на компютъра. Единствената разлика е, че моята е 1080p и поради тази причина върви с по-малко FPS. Но за камера давам 10 от 10, в смисъл не знам какво повече може да си иска. Нека натиснем бялото на екрана като фокус, така че да виждате малко по-добре това, което се вижда тук. Също ето така, ще му дадем full screen, така се вижда идеално. И сега искам да следите движението на ръката ми, да видите, че наистина е с 60 кадъра в секунда. Буквално не виждам никакво забавяне, но разбира се, за да постигнете този резултат, ще ви е нужна наистина добра светлина, защото ако изгаса лампите, кадрите със сигурност ще паднат. Така че оценка на камерата 10 от 10. Няма какво повече да се желая от камера на лаптоп. Та с това ще приключим и днешното ревю. Надявам се да ви е било интересно и да ви е харесало. Ако е така, искате още, не забравяйте да пръснете лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И ако имате нещо, което искате да ми кажете, може да го напишете долу в коментарите. Благодаря ви, че бяхте с мен. Бай-бай и до следващия път.